Може би най-вероятно това не е от щитовидната жлеза, което описваш. Защото тук изглежда окей. И по-скоро за тези оплаквания трябва да се търси нещо друго. Те някога някъде казвали ли са ти, че имаш проблем с щитовидната жлеза? Ами защото и аз така мисля, че към момента ти е добре. Имало един етап, когато ти е било понижено съотношението, т.е. не е усвояван добре щитовидния хормон. Но не е нещо, което да е за диагностициране, по-скоро за следене. Не бих казал, че програмата е за теб. Единствено, което бих ти препоръчал е, понеже така и така си тук, за да не си отиваш за без нищо. Написа ми за косопада. Всъщност, така като гледам тия всичките оплаквания, които имаш, и които са отбелязани тук, според мен трябват по-обстойни изследвания. Ще се въздържа да ти дам някакви съвети. Единствено за витамин D, само там ще се намеса. И след един месец след тези изследвания, които са сега направени, бих те посъветвал да направиш всичко, което препоръчам като изследвания и да се консултираш с ендокринолог в държавата, в която си, да те прегледат на място, за да се види всъщност защо имаш променени стойности на хормони